вечни овеки веков. Свети Боже, свети крепки, свети безсмертни, помилуй нас. Свети Боже, свети крепки, свети безсмертни, помилуй нас. Свети Боже, свети крепки, свети безсмертни, помилуй нас. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, ни в вечни овеки веков. Амин. Уважаеми спортисти, уважаеми треньори, ръководители, фенове, в навечерието на големия празник утре Петров ден, искам да ви пожелая от сърце най-вече здраве, душевно и телесно, и да ви пожелая една добра година, да имате успехи във всяко ваше богоугодно дело. Ей, и този път само ще гледаме. Ти гледай. Е, ти какво ще правиш? Е, как, какво? В играта съм. И кой ще победи? Туалетата, естествено. Нова безплатна игра и 50 000 лева награден фонд от FansBet. От името на ръководството, пара са моята чест аз да говоря пред вас. Не знам до сега как е било, не знам как ще бъде, но сега, от днес, трябва да поставим едно ново начало. Новото начало първо. Колектив. Не знам. Това е нещо, което повече също не трябва да се чува. Не знам, не мога, не искам. Вие сте хората, които трябва да покажете каквото можете на терена, каквото трябва на терена, а пък да става каквото ще. Това тия тарелки да ги приберем. Думата Б-група е забравяме на този етап. Играем футбол от първата минута до края на мача. Гоним да побеждаваме, а тогава нещата ще дойдат по най-добрия начин. И най-важно, което аз лично ви съветвам, е да се обедините. Няма млади и няма стари. Обединете се да бъдете едно цяло. Ай, фащай, може, фащай. Малко е души по-голям за мен. На торта ще занесем се. А, така! Айде да може да знае! Виж пак лявата зона! Да. Айде взимай чаш! Скрил ти другата бутилка! Да, отваряй! Стига!